Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашия имейл адрес. Емил Инколов или Николов, не знам, пита за малко повече подробности, свързани с работата на тези супермодерни симулатори, които има в момента, както и на аеродинамичните тунели, в които се разработват модерните болиди от Формула 1. Благодаря му за добрите думи. Значи, първо, не знам от къде започнем, може би от симулаторите. Симулаторите наистина са изключително високотехнологични съоръжения, в които се симулират и най-дребните детайли при движението на автомобила върху пистата. Значи, първо пистата се сканира лазерно, поставят се абсолютно всички данни за нивата на сцепление на асфалта, дори се имитират в някаква степен различните повърхности, като сцепление спрямо гумите, и когато автомобила виртуално се движи по пистата, има разлика в сцеплението на левите, на десните колела. Всичко абсолютно се прави така, както е записано от телеметрията на автомобила в предходните години, съобразява се с промените, които се правят по автомобила, и резултата, който има пилота като управление, е такъв, че той усеща разликата, примерно, в нивото на притискане, в изправеността на крилата, дали са по-притиснати или по-малко притиснати, и може да даде отговор на екипа, първо като усещане и второ като данни, като скорост на преминаване на отделни сектори, за това как колата ще се държи и реално на пистата на следващия ден. Примерно, ако говорим за Штофа Ван Дорн, който, да речем, работи в симулатора на Мерцедес между двете тренировки в петък и събота за отбора. Това е, което той може да направи, е до такава степен важно за екипа, че той, примерно, може да опита различни решения за различна твърдост на окачването. Това също се имитира, просто компютъра се променя като характеристики на твърдостта, и след като Штофел премине, данните, които има от неговото движение, биха могли да бъдат база, на която на следващия ден, примерно в последните 60 минути, титулярите на Мерцедес да опитат. Става много бързо смяната на централния амортисьор, примерно на предна ТОС, и да видят дали това, което Штофел постига като резултат, и ще го има и реално на пистата. Много, как да кажа, много прецизни са тези устройства. Те са с хидравлични повдигачи, които симулират и натоварването в най-малка степен от гледна точка на вибрациите спрямо тялото на пилота. Използват се и различни режими за задвижване на колата, било с по-агресивна крива на въртящия момент, тогава, когато той натисне педала на гъста, колата ускорява по-бързо или по-плавно, зависимост вече от избрания ритъм. До някъде се опитват да симулират и начина, по който загряват гумите, пак свързано е всичко това с данните, които имат за пистата и управлението на пилота. Пилота може да влезе по-агресивно или по-малко агресивно в един завой. Не че всичко това, разбира се, трябва да бъде повторено на следващия ден, но просто се получава една крайно важна информация за настройването и за работата на колата в конкретния състезателен уикенд. На писти, на които формулата никога не е била или от години не е била, такива са състезанията на Нюрбургринг и Имола и Портимао. Тези изпитания са изключително важни, защото е забранено да се тества реално и на самите писти, и дори на други трасета в настоящия формат на Формула 1, нещо, което е наистина много странно, но я различава формулата от страшно много други дисциплини, от това, което тя беше в миналото, защото на времето екипите заминаваха няколко дни преди състезанието, правеха тестове, но това вече е част от историята. Що се отнася до аеродинамичния тунел, аз мисля, че ние доста сме писали в списанието, доста сме говорили конкретните характеристики на тези свръхскъпи, свръхсложни също така устройства и огромна периферия, която те заемат в момента във Формула 1.
един аеродинамичен тунел, горе-долу изразходва така електрическата енергия на един ВЕЦ, но работата на всеки един от екипите в Формула 1 е лимитирана като време, в което те могат да изпробват модел на своя следващ болид и естествено това води до много повече работа на компютрите в CFD симулациите и вече само конкретни модели, които се вкарват в тръбата. Те са с големина 60% спрямо оригиналния автомобил, т.е. могат да бъдат по-малки, но не по-големи. И вече разликата идва от това, първо, дали можеш в аеродинамичната тръба да използваш два модела, един за друг, нещо, което е много важно. Примерно Ферари бяха ограничени с невъзможността да разширят толкова много аеродинамичния си тунел, че да поставят два автомобила, за да изследват турбулентния поток върху задния. Много е важно също така до каква степен всичко това е добре оборудвано, за да се изследва възможно най-точно работата на въздушните потоци и като притискане и като турбулентни опашки зад автомобила. Знаете, че една най-малка част от отборите, които имаха вече стари аеродинамични тръби, се отказаха от тяхното използване. Работят години наред с съоръжението на Toyota, което когато беше построено, беше наистина изключително добро, но работят и по свои собствени аеродинамични тръби. Такъв е случая с McLaren, такъв е случая с Aston Martin, Racing Point, които правят буквално още едно ново предприятие до настоящото в околностите на Silverstone, което ще е с нова аеродинамична тръба. Това са съоръжения, които струват милиони. На времето, може би, модерно беше съоръжението, което построи Петър Заубер в Хинвил. С един суперкомпютър Албърт беше свързано самото изследване на автомобилите в аеродинамичните тръби. Трябва да кажем и това, че във всяка аеродинамична тръба има камера на FIA, която може да бъде включена от FIA във всеки един миг, за да се следи и да не би да се правят изследвания, които не са разрешени, било като времетраене, било като концепция, защото примерно в момента е забранено да се работи по всякакъв начин по колите за 2022 година, по новите правила. Може да се изследват само коли за тази, евентуално за следващата година, но те трябва тъй или иначе да са много-много близки. Могат да се различават само по общо 20 токена, от които всеки да използва 3. Така че темата е наистина дълга, но конкретно за всяка една тръба, даже мисля, че в списанието сме писали и параметрите на вентилаторите, на въздушния поток, теглото на целите тези съоръжения, хората, които ги обслужват само в Мерцедес, мисля, че са около 60 човека, които работят в аеродинамичния тунел и практически всички те по един или по друг начин пряко или косвено работят и с аеродинамичната тръба. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.